И така, здравейте, днес сте с Никилиев и сме в една мина, където намерихме злато. То много. Ето го. Мината е огромна. Днес ще я разгледаме и ще търсим богатства. И така, нека да покопаем. Нещо на тук, дали ще има нагоре? Не знам. Опа! Факла. Бум. Дали става по-бързо с лопатата? Не. И така, нека да копаем надолу някъде. Аз мисля да копаем надолу. Може тук малко е така. И ето, в края на света сме. Там повече богатства има. Така знам. И ето, редстоун. Друго да видим дали ще намерим. Айрон! Така, добре. Ако намерим диаманти, ще е най-добре. Охо, горе има лава. Така ще сложим, ще вземем лопчето. Да видим. Не. Има лава. Добре, поне знаем. Само тук да не паде някъде лава. Добре. Яко. О, въглища! Сигурно затова има лава. Не знам. Ако си бях взел това. Опа. Ако си бях взел... Как се наричаше кофата? Не! Ако си бях взел кофата, можех да си взема лава. Опа, тук, нали имаше. Щупи ми сакирката. Аз имам още. Да, си крафнах. Аз съм малко хремав. Извинете, ако ви звучи по-така да... Така, сега ще се върнем. И така. Извинете, имаше малко прекъсване. Така, нека да продължим. Аз знаех, че на края на света винаги има повече богатства, ама какво става? Айде, диаманти, нещо няма ли? Така да си изкопаем поне редстоуна. Опа, още редстоун. Страх ме да не падне лава. Така много лесно се умира. Експириенс. Така. Този епизод се включва в оцеляването ми с Мони Илиев. Още не снимам, за сега още не снимам с него оцеляването. Но утре може да кача един клип с него. Не знам, ще видим. Това е за сега. Да видим, няма ли нещо друго.
тук няма да търсим, ще потърсим на друго място. После само трябва да се върна някак. Ох, само безполезни блокчета. Много мраза, като става така. И така ще се върнем, като намерим богатство. И така, здравейте, намерихме айрон. И да видим колко е. Нека да го изкопаем. Опа. Много ги мраза тия блокчета. Кой не ги мразите? И така. Нека да излезем. Въглища. Аз не съм ги видял преди. Охо! Това са поне 30-40. Аз съм повече за експириенса. Айрон! Най-накрая! Нещо такова хубаво да ми се падне. Днеска съм кърк. Или не. Леле, ще си направя толкова много брони. Аз колко айрон имам? 17. Мога да си направя цяла броня. И така, надявам се този клип да ви е харесал, че открихме злато и някакви такива тъпотийки. Надявам се този клип да ви е харесал. Не забравяйте да се абонирате за каналът ми Ники Илиев. Да харесате този клип и до следващия. Чао!